Участниците ще мерят сили на дистанция 1600 метра. Ето и кои са те. Първи коридор Мак Айслав с запрещик Борис Генчев. Втори коридор Кобила Марина Дан с Вели Юсуф. Трети коридор Кон Тротер с Неази Райколу. На четвърти коридор е Кон Дявол с Николай Дюзов. След старта Кобила Марина Дан излиза начело, следвана от Мак Айслав. Кобила Марина Дан е дисквалифицирана от съдиите заради галопни махове. Мак Айслав повежда, на втора позиция Кон Дявол и Тротер за сега заема третото място. Първите двама състезатели набират преднина и така не дават възможност на Кон Тротер да заеме по-предна позиция. И така конете приближават финала. На първо място се класира отново най-младия запрещик на бягванията с рисаци Борис Генчев с кон Мак Айслав. Второто място заема Кон Дявол с запрещик Николай Дюзов, а трети Кон Тротер с Неази Райколу. Отличен кон и късмет. Това е най-важното и труд. Последната девета гара ще наблюдаваме 4